И здравейте отново! Аз се казвам Жокер, с мен е Рейнбо. Сега ще правим честрум. Да, всичко си е както преди в предишния сървър, но сега ще направим няколко подобрения и сме започнали да слагаме нещата в честрума. О, ще се един факел. No. Много обичам така си играта, не знам защо. Сигурно ще вземат повече място. Не се смей. Не се смея. Малко ще подхилваш. Не. Ето, за тези, които не са виждали само ето Недър портал. Извинете. Извинете! Извинете за този шум, който се чува на мама. Ето, за тези, които не са виждали къщата, защото в миналия епизод ние я показахме, но зависи дали някой го е гледал. Ох, дали има зомбита? О, зомби! Ето го, за първи път виждам зомби. Фанал се в капана. Ето я къщата. Един шум се чу, ако сте чули, де. Това е Вайбър. Не е Вайбър. Ето, вижте. Там се опитах да направя нещо като крепост, но че това е къщата общо взето, тук е честрума. И да, и аз го построих. Мамо деба. И аз го строя. О, едно зомби се е фанал в капана ни. Скоки, суплес. Скоки и удар. Да, и то да ме удари, нали? Не, ти просто ще го удариш, той не ме реагира. Айде, чао. О, Чао, удари ми бабо. XP. Чао, бабо. Стига, бе. Фун бабака. Като сутринта. Ти ще ме гледаш като нацитана коза. Изобщо не казах така. А казах, седиш и ме гледаш като працица от леле. Се тая. Да, извинете за това. О, златна ябълка. О, мага, за първи път ли виждаш? Мале, ти си адски умен, бе, брател. Знам, бе, аз съм математик. И проче. Как се плаща за сърцето? Не беше сърцето. Опа. Бум бум шака, бум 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 шака. Бум бум шака, лака шука, лака бам. Опа, направих нещо. Направих снимки. Ще спреме омага. Ще се пусна на F5. Не знам. Ето е мен. Ох. Ще прекъснем клипа за малко. Да, и започва. Здравейте, мина един ден прекъснахме малко клипа, защото Не е нужно да се обясняваш. По семейни. ходихме на риба. По семейни причини се казва. Риба, каква риба? Бяхме на риба. Не сме били на риба. Бяхме. Да ти кажа ли марката на моята въдица? Аз съм тейкондис. 4-кратен. Никой не се интересува какъв си, бе, спри! Спреме. Кои по?